уважаеми зрители. Добре дошли в студиото на Breakpoint. Отдавна не сме се виждали директно тук, но с Михаил Петров, на когото специално благодаря, че при нашата покана да гостува, ще бъдем във вашата компания в следващите минути. Ние се заговорихме веднага за татуировки, но всъщност няма да е това основната тема. Мишо, първо добре дошъл. Вече и в студиото в нашата предаване, след като ни гостува виртуално. Благодаря за поканата. Добър вечер и на всички зрители на Breakpoint и на всички фенове на тенис. Как се чувстваш, усмихнат си? Притеснено ли е? На къде е по-притеснено? По светлините, на прожекторите или на корта? Ами, да стоиш отстрани и да гледаш матч, това е може би най-притеснителното. На твоите деца? Да. На състезатели всъщност, защото ти работиш с различен тип състезатели в тенис клуб 1540 и всъщност си част от проекта MAP, за когото ще говорим след малко. Да, точно така, да. Работя основно с състезатели. И напрежението е най-голямо, когато стоиш отстрани и гледаш състезателя как играе. Тази тема я загатваме, защото тя ще бъде, уважаеми дами и господа, основна в днешното ни предаване, защото сега предстои да си поговорим малко за случилото се и при мъжете, и при жените на турнира в Синсинати с много изненадващи победители, но може би напълно заслужени, след което ще поговорим за един от най-силните турнири до 12 години, който се проведе в България в последните няколко дни на тенис клуб 1540 от турнир от първа категория. Мишо е тук, за да разкаже и за това, а също и за отборните първенства. Това е една тема, която ще пречупим през призмата на информационния поток и как тези резултати са представени в медийното пространство. И ще бъдем в тенис клуб Люлин 6. Защо? Защото там си говорихме с един много специален гост, един много специален човек, бих могъл да я нарека, Маша Ваюнова, но за това малко по-късно в предаването. Така че, Мишо, дай да започнем от по-масовото, за да преминем към българския тенис. И това, което се случи в Синсинати, ти със сигурност не си имал възможност да гледаш кой знае колко мачове, но да очертаем това, че Борна Чорич, играйки с защитен ранкинг, стига до първата си Мастърс 1000 титула по един впечатляващ начин, като единственият, който успя да му вземе сет, беше Рафа Надал. Как гледаш на такъв тип постижения и показателни ли са те за това, че в крайна сметка рано или късно в кариерата на даден тенисист успеха идва, при положение, че той беше една година извън тениса, операции, да, травми и така нататък? Значи Борна Чорич неизменно е уникален талант. Винаги е бил от най-добрите тенисисти в света. Да не забравяме, че това е подготвителен турнир за US Open, което той с него дава една сериозна заявка. Но Борна и неговото представяне да победи толкова топ тенисисти е просто уникално. Работа ли е в основата на такъв тип, хайде да ги наречем, завръщания? Защото трябва да кажем, че един от другите трудолюбиви тенисисти, примерно Пабло Кареньо Буста, пък триумфира на предишния Мастърс турнир, имена, които са познати, които обаче си свикнал да виждаш така между другото. Но пък те вече са Мастърс шампиони. Много работа, изключително много работа, особено връщайки се след контузия, трябва да преминеш през много мачове, психически да се настроиш, много е важен и турнирния опит, когато си бил извън корта дълго време, това да натрупаш този ритъм, който ако си бил в тура дълго време, изведнъж рязко да спреш, е изключително важен. Така че постижението на Борна определено е доста значимо. От треньорска гледна точка, как се... Представи си, че ти си в неговия екип. Да вярваш, че при положение, че имаш от повече от... Една дозина мачове си изиграл до момента в ATP Tour, имаш 4 победи само от началото на годината. Тук отиваш и гази всичко наред. Най-вероятно ще съм в еуфория. А ще го вярваш ли в началото на турнира? Тоест, с каква цел влизаш в такъв мастърс турнир според теб? Представи си, че си там, как би подходил, как би менажирал процеса, защото изведнъж се оказва, че Чорич играе фантастичен тенис, на какъвто очевидно е способен, но този път дава и резултати. Значи, един треньор винаги вярва в своя състезател, без значение дали той е бил контузен или не може да намери играта си, но когато се връщаш след контузия, е важно да гледаш матч за матч. Защото нали, трябва да следиш тялото ти, как се чувства, трябва да внимавате колко да се натоварвате в тренировките, възстановяването е изключително важно. Така че всичко се следи така доста детайлно, когато, нали, особено на това ниво. Важно е да всичко около състезателя да бъде на ниво и да се внимава, нали, да не се прекали с натоварването. Как да се дозират тренировките,
Така че важно е определено да се следи всичко в детайли. Чорич, ми се струва, че е достатъчно добро вдъхновение за всеки, който се връща в голямата игра, какъвто е и Лоренцо Музети, защото трябва да кажем, уважаеми зрители, днес беше оповестено поредното реално голямо име, което ще играе на Sofia Open през тази година. Яник Синер ще преследва трета титла в София. Гайл Мофис вече също обяви, че ще играе пред българска публика, а Музети е един от хората, които преминаха през такъв тип трудни периоди до момента в кариерата си. Миналата година Мико Кузманов също него записа един от най-големите успехи в кариерата си. Как гледаш на Sofia Open като една платформа за тенисисти да поставят началото на възхода си, защото Синер не бива да забравяме, че реално започна победната си серия именно от тук. Значи това е една уникална възможност за така изгряващите тенисисти. Защо не и за нашите състезатели? Да, абсолютно. Уникална възможност за изгряващите тенисисти, възможност за нашите състезатели да разберат какво е да играят на такъв голям стадион пред публика. Но има повече публика тази година. Също така е хубаво и за малките тенисисти да видят играчи от такъв ранг, да се докоснат до тях по един или друг начин. Много наши състезатели знам, че влизат в ролята на спаринг партньори, участват в тренировъчния процес, могат да си говорят с тези тенисисти, да попият от опита им, ако искат. Да, това е страхотна възможност. Дори да си спаринг, да удариш няколко топки с Яник Синер, според мен, кой не много, да, много ще ти дигне нивото. Да поговорим малко и за женската част на турнира, уважаеми зрители, защото при жените е ясно, че е малко по-особена психологията на тениса. Ти можеш да кажеш повече, ти работиш с подрастващи състезателки след малко за тях, но да тръгнеш от квалификациите, да победиш големи имена, да вземеш титлата, както направи Каролин Гарсия, очевидно много компоненти трябва да се напаснат. Абсолютно. Не случайно Каролин Гарсия спечели титлата. Тя е била сред най-добрите, но разбира се, имало е някакъв период на спад. И тя имаше контузия, трябва да кажем. Да, това също влияе на психическата ти устойчивост, определено влияе на играта ти, което се отразява пряко на резултатите, но да спечели турнира от квалификация също е уникално постижение. И това, мисля, че е поредната и титла тази година. Тя спечели няколко титли. Точно така и реално в последните месеци тя е най-добрата състезателка в тура, поне най-много победи и така нататък. Очевидно не е случайно, че стига до този успех. Да. При жените победите са пряко свързани с психическата им устойчивост и една жена, когато влезе в серия от победи, мисля, че може да постигне много добри резултати, да спечели поредни турнири. И правим прехода към българския тенис не случайно по този начин. Защото много ми се искаше на нашите зрители да покажем тук графично всички резултати от отборните първенства, които се изиграха напоследък. Ти се подсмихваш, но има защо да си горд поне според мен, тъй като беше част от победния път на момичетата до 16 години. Точно така, да. Така, сега много е важно, уважаеми зрители, да направим едно уточнение. Замислям се, защото ако трябва да съм честен, при все, че се опитвам да следя информационния поток всеки дневно, може много лесно да се объркаш европейски индивидуални, европейски отборни, европейски купи, отборни домакински първенства, 12, 14, 16, момчета, момичета, девойки, мъже и така нататък. Признавам се, че не успях да намеря достатъчно информация, може и толкова да ми стига капацитета да се справям с интернета в днешно време. За да ви представим всички шампиони, искахме да обърнем внимание на всеки, ще го направим, говоряки в следващите предавания с голяма част от победителите. Мишо, една от причините да е тук е именно и поради това, че изведе отбора на тенис клуб 1540 до титлата при 16 годишните. Опитах се да използвам сайта на Българската федерация по тенис и сега ще ви го покажа. Не за да се заяждам, а просто защото абсолютно добронамерено искам да обърна внимание на хората от федерацията, че аз се опитах да вляза в секция първенства, да отида на отборни първенства и да цъкна примерно до 16 години. Ето това е информацията, която там има. Гледам и фейсбук страницата, там има страшно много информация наистина за много събития, регионални турнири и така нататък. До 18 години е това е информацията, която в момента мога да ви представя. Знам, че тенис клуб Дема станаха шампиони до 18 години да. При жените. Тенис клуб Кристи, ако не бъркам, спечели до 16, до 18 при мъжете. Точно така. Но ми се иска да обединим усилия всички
приятели от Федерацията по тенис, за да можем да предоставяме и на нашите зрители акуратна информация, децата да разберат, че хората се интересуват от тях и така нататък. Просто унагледяваме, че можем да си партнираме по-добре. Тази тема я приключвам, но е важно зрителите да им обясня, защото да. Не можах да разбера кога се проверят турнирите до 12, до 14. Просто много са, което е хубаво от друга страна. Но да поговорим малко за вашия успех, защото и ще се обърнем темата към Тенис клуб 1540. Ако не бъркам, вие имахте най-много представители в националните отбори за европейските купи. Точно така, да. Отделно имате три шампионски титли във всички отборни първенства. Да, направихме хет-трик при отборните първенства. Спечелихме до 12, 14 и 16 години. При момичетата при само? Момичетата, да. Okay. При момичетата, като до 16 години за цялото първенство момичетата загубиха един сет. Да кажем имената им, защото ти имаш със сигурност важна заслуга за техния успех, но те играят на корта малко или много. Да, значи аз бях с момичетата до 16, Яна Кирчева и Каталина Петрова. Като Каталина Петрова, аз съм личен треньор от, мисля, че 9 годишна беше, сега е на 16. Като трябва да се отбележи, че тя стана държавна шампионка зимата по единични двойки, във възрастта си до 16 okay. години. Също така във възрастта си стана държавна шампионка до 16 лято. Вице-шампионка до 18 години лято, шампионка на двойки до 18 години и съответно... Опитвам се да ти следя цифрите, но малко е трудно наистина дори за опитен човек да свикне с тези неща, но очевидно работиш достатъчно добре с нея. Имате химия, която мисля, дава резултати. Мисля, че се получава, да. Мисля, че се получава, да. Нали, все пак тя взе заедно с Йоана Константинова единствения медал на Европейско лично първенство. Станаха трети на двойки, което е страхотно. Мисля, че е първият медал от Европейско лично първенство за клуба, което е страхотно. Плюс това тя беше в отбора до 16 години на Европейското отборно първенство и успяха да се класират на финалите. Като аз бях треньора на девойките до 16 на личното и на отборното първенство. След малко за методите, с които и ти и твоите колеги в 1540 работите. Първо обаче, чисто организационно, да поговорим за силния турнир, който се проведе в вашия клуб последната седмица. Разкажи малко повече, до 12 години Димитър Топчийски спечели титлата. Може би за тези, които не са достатъчно запознати от вас, трябва да кажем, че турнирите от първа категория, в която и да е възрастова група, са страшно силни. Да. Където и по света да се играят. И до този момент, ако не бъркам, той беше имал само четвърт финал на такъв ранг турнир. Да. От дома и стените помагат или? Да, да. Значи, това е страхотно, че българин спечели международния турнир до 12 години. Той победи две момчета, които допреди този турнир, едното момче има две титли, мисля, първа категория, другото момче имаше една и е играл на, може би, най-силния турнир в Европа до 12 години финал, Порто Сан Джорджо. И Димитър ги победи в турнира, за да достигне до титлата. Знам, че по време на турнира сте имали семинари с нашите приятели от Mindset. Виждам тук отделност. Проведохте още няколко активности. Не бъркам, че това може би единствената надпревара с Players Party за децата. Точно така, да. Скажи малко повече за допълнителните активности, които са не по-малко важни в такъв турнир. Събитие по-скоро цялостно. Нашите приятели от Mindset направиха една презентация, защото знаете колко е важно менталната подготовка на един състезател по тенис. Нали, да може да се, да, освен физически, да може да се подготви и ментално за турнирите си. Също така нашите приятели от Център Баланс споделиха с всички състезатели, родители, треньори, как даден състезател трябва да се храни, и за да може да има достатъчно енергия, да е готов за мачовете си и тренировките си. Също така, единственият турнир с Players Party, знаете колко е важно, все пак това са деца, приятелствата са по-важни
Нали, те вървят ръка за ръка с победите на корта, но в крайна сметка, нали, приятелствата са по-важни. Не как ги видя отстрани? Децата успяха ли да се сближат? Разбира се, не може всички да станат приятели, но все пак каква беше атмосферата? Атмосферата беше много приятна. Децата бяха, как да кажа, весели. Беше им забавно. Мисля, че им хареса доста. Това ли е подхода ви в клуба и в... Не съм сигурен как точно да го администрираме. Team Map. Защото това е интересна формация. Ти, Сашо и Пресиян. Александър Пенев, Пресиян Коев и Михаил... Петров. Да, не, за фамилията ясно. Аз просто исках да продължа с това, че вие всъщност се обединявате като идея, не толкова просто като наименование, ако не бъркам. Точно така. Кажи малко повече за вас. Кои сте вие и защо Team Map? Team Map, много интересно. Team Map е като нашата карта, нашата мисия. Нали, това е абревиатура от първите букви на нашите имена с Сашо и Пресиян. Знаете, по принцип е, как да кажа, трудно е треньори с много опит, умения, нали, да обединят сили, за да работят заедно, но нас ни обединява просто любовта към играта и да се опитаме да вдъхновим и да развиваме децата като характер и личности. 2020 година, точно когато беше корона кризата, когато, как да кажа, света беше скован, ние успяхме да се обединим и направихме една крачка към това да реализираме този наш проект, който е, нали, изцяло... Той е по-скоро идеен, отколкото чисто формален и базиран на едно място, нали, не бъркам? Точно така, да. Идеята е, как да кажа, нашата мисия е да обединяваме, без значение откъде идват децата, да ги обединяваме чрез нашия спорт, за да може съответно, нали, да се развиват в посоката, в която желаете. Трудно ли е в българския тенис да останете единни, защото ми се струва, че такъв тип обединения, вие може би сте едни от малкото, които продължават да са задружни. Защото предизвикателство сигурно си имало. Сблъсък на идеи, предполагам също. Да, но това е идеята на екипната работа. Ние се обединяваме с една обща цел и дори да имаме разногласия, винаги стигаме до консенсус и в крайна сметка важно е да може да се развиваме ние като екип, съответно и децата около нас, както и, разбира се, колегите, които са около нас. Заедно, мисля, че около 12 колеги, млади колеги, обединяваме и работиме задружно, за да може... Да ви видим в началото на вашето формирование, ако не бъркам тази снимка. Не знам от колко време под българския флаг сте тримата и да ми кажеш какво се промени от тогава. Нищо по-малко от най-доброто недостатъчно е вашето мото ли? Това е мотото, което се опитваме да следваме. Защото за да можеш да развиваш един състезател, е много важно просто винаги да даваш най-доброто, на което си способен. Тази снимка е преди 2 години. Навява ли ти спомени? Много спомени ми навява, да. Как да кажа, в времената, в които сформирахме екипа, имаше много несигурност, много съмнения, но нашите вярвания бяха, че нещата ще се получат и това е общо взето първа крачка към реализирането на нашия проект. Успехите, които постигате заедно и твоите в частност, тъй като малко много трябва да бъдат приписани, защото ти си начело на тези отбори, вие си знаете какво ви коства и така нататък. Карат ли ви да се подлагате под напрежението, че това е стандарта минимум или по-скоро имате дългосрочна идея и това са стъпки в правилната посока? Как го виждаш? Значи, винаги това трябва да е стандарта минимум, но за да може да се надгражда, винаги трябва нивото да се вдига. И съответно трябва да се поддържа. Каквото и да коства, за да може да има развитие, за да може резултатите да са по-добри с всяка следваща година,
нивото винаги трябва да е доста високо. Както виждаме, нали, световния тенис, ако искаме българския тенис да, е, да имаме повече като Григор Димитров и други тенисисти, я винаги трябва. Как направи плавен преход към следващата ми тема? Не случайно ще те питам за работата ти с Сашо Василев. А може би хората, за да разберат защо преходът е плавен, трябва да кажем, че Александър е братовчет на Григор. Да, Сашко е страхотно момче. И много талантлив, доколкото чувам, аз не съм го виждал да играе. Отдавна, онзи ден ходих в Националния тенис център, извинявай, че те прекъснах просто за да добавя нещо. Той толкова е пораснал за много кратко време, че аз не го познах. Викаме, това дете кое е, какво е, нали, Александър? Да. Сашко е страхотно момче, аз го познавам от 6 годишен, общо взето. От много време съм работил с него, но от една година работя плътно с него. Има много добри резултати. Наскоро на Дема сте тук. Миналата, по-миналата седмица, кога беше? Да, мисля, че при две седмици беше. Сашко за годините си има страхотни резултати. Беше първите тест на Европа. В момента сме се концентрирали да играе само ITF турнири до 18 годишна възраст. Това на колко е? На 15, навърших и тази година. Като, ако не се лъжа, мисля, че само Григор Димитров и може би Адриан Андреев са били с неговия ранкинг на тази възраст. Сашко в момента. Само да уточним, на 15 години с ранкинга до 18 годишни. Точно така. Да, защото е важно е, тъй като той играе точно при доста така по-големи. Аз знам, да, че на тази възраст разлики и физически, и технически има, и ментални, да, също така. Да, той е в първите 600, 539 е в момента. Само, че някой ще си каже 500 и... Това е доста, доста напред, в смисъл предвид, че има деца с 4 години по-големи от него, предвид, че той от тази година започне да играе. Мисля, че турнирите се броят на пръстите на ръцете ми. Е доста, доста така добър резултат. И тук пак идва въпроса за напрежението, има ли го? О, да. Мекото съревнование с Григори. Той самия как гледа на това нещо? В медиите не се натоварва с такива сравнения и очаквания, което според мен е добре. Значи напрежение има, но то е по-скоро към самия него, защото той има очаквания, нали, за представянето си. Сравнение не бих казал, че има. Той си има собствени цели и се опитва всячески да ги гони. Знаете, всеки тенисист е различен. Свой собствен стил, собствен характер. Така че по-скоро той търси своя стил и се изгражда те първа като характер. Вие постигнахте като екип доста успехи при дамите, но как гледаш като цяло на развитието на тениса при подрастващите? Защото трябва да кажем, че Адриано Дженев постигна голям успех на турнира, ако не бъркам, пак от първа категория, достигна до полуфиналите на турнира в Прага. Павел Маринов спечели първа титул на сингъл при юноши от ITF турнир в Сърбия. Има страшно много деца, които се надявам да имаме възможността да говорим с тях и за тях, но ми се струва, че тук в последната година особено постигнахме доста успехи. Не мога да ги сравня с тези в миналото, защото буквално не съм сигурен дали има нужда от такова сравнение най-малкото, но ми се струва, че имаме страшно много талантливи деца, поне в различните възрастови групи към момента. Ти можеш да кажеш повече по тази тема. Да, определено имаме много талантливи деца, които имат и резултати, които, както виждаме, всяка седмица взимат призови места, играят с най-добрите деца в света. Определено се работи в правилна посока. Нашия екип, както надявам се и останалите клубови треньори в България, надявам се да работят в тази посока. Важно е да имаме по-добри състезатели, не само в малките възрасти, но да се опитваме да развиваме и повече професионални състезатели. Защото... Това ли е твоята визия, извинявай, че те прекъсвам, и твоето самоусещане? Често се говорим, аз си ползвам възможността, този въпрос го задавам като цяло на почти всеки тренер, с когото говоря. Неговите възгледи, работа с деца, работа с любители, изграждане на професионални състезатели. Къде е твоето място и къде се чувстваш най-силен ти? Значи, ако трябва да бъда честен, за мен е важно един треньор да може да работи с абсолютно всички възрасти. Аз работя както с дечица в най-ранна детска възраст, така и с състезатели, които са вече на високото международно ниво, юношеско. В клуба ни също работиме по същия начин.
Имаме над 150 деца, мисля, на всички възрасти. Но е важно, поне аз и заедно с колегите Саши и Пресян, важно е да се опитваме да се целим в най-високото ниво. Важно е да имаме повече професионални състезатели и работиме за това. Безкрайно ти благодаря за твоето участие. Супер бързо ми мина времето, но ти предлагам да спрем до тук, за да имаме още теми, за които да си говорим. Надявам се скоро отново да се срещнем, благодарение на резултатите, които постигате, защото очевидно вършите добра работа и честно да ти призная. Супер сте ми симпатични, просто исках да дадем възможност и на теб, и надявам се, Сашо, чакам те и теб в студиото. Отдавна сме си говорили и за български тенис, и за начина, по който Александър Пенев работи. А сега, уважаеми зрители, преминаваме. Преди да отидем към тенис клуб Люлин, малко по-рано днес бях там, за да си говорим с Маша Воюнова, една изключително интересна дама с много интересно минало и готина житейска история, която тя ще сподели след малко с вас. Ми се иска при това да ви представя една наша нова инициатива и по-скоро една игра. Защото от тук насетне ще си играем с вас всяка седмица, за съжаление не винаги на корта, но тези от вас, които ни следват в социалните мрежи, в частност в Facebook, знаят профила на предаването. Защо ви насърчавам да влезете там? Защото след малко ще бъде публикуван пост, под който може да участвате за нашите награди. Те ще бъдат различни. Може би първите няколко седмици ще бъдат свързани с няколко артикула с логото на Maxsport, след което ще ви предложим игри, за да може да печелите награди и от нашите приятели от Tennis Ninja. Ще има и предметни много награди от нашите партньори, което ще оповестим много скоро. Но сега първата игра е свързана с турнира в Winston Salem и въпроса ни в нея е кои ще бъдат двамата финалисти в състезанието. Всеки, който познае участниците в последния матч от турнира, ще бъде участник в жребия, за да може да спечели първоначално бутилка с логото на Maxsport. Супер симпатична, много сладка. Правилата обаче са следните. Имате възможност да гласувате до първия сервис на първия четвърт финал от надпреварата. Всичко това, разбира се, ще бъде описано в поста в Facebook, под който ще гласувате. Така че предлагам ви да си премерим знанията, късмета, уменията. Ако Михаил има дързостта да покаже публично своите предпочитания, дали знае, моля те, участвай и ти. Аз съм за Григор Димитров. Единия. Другия ще го видим кой е. Жребият е гаден. Григор го чакаме, разбира се, в програмата на Maxsport по-късно тази седмица, защото първо трябва да разбере името на първия си съперник. От няколко години Григор не беше поставен под номер 1 в турнира, така че има превъзходна възможност да натрупа игрова практика, да натрупа самочувствие преди началото на US Open. А ние правим кратка пауза и отиваме към тенис клуб Люлин 6, за да си говорим с Маша Воюнова.